Момчета, знам, че вече ви дотегна. И хлябът сух, и голата ракия. И тежкото небе на тази бедна страна, в която няма прокопсия. Великите и царски идеали днес вече са митичен архаизъм. България търгува с парцали от раклата на своя комунизъм. България е гладна просекиня, с душа поциганена, необута. Тя проси чуждоземна милостиня по пътя между Лондон и Калкута. Честта е болна, съвестта пияна, а ореолите алъжверишни. И луте, който плаче с Дебелянов по някакви си белоцветни вишни. Със страшна сила днес от небесата виси един въпрос полуобесен. Кажете ми, къде е свободата от синята ни ноемврийска есен? Защо пирува с разни богаташи и хитреци, дошли на власт и мода? Сдрогяса ли бънджуги и апаши? Защо е с тях? Защо не е с народа? Момчета, знам, че е нахал стои, че скърбим за свобода и бели вишни. В земята на Васил Иванов Кунчев днес всички романтици са излишни. Но да запеем, дявол да го вземе. С мъжки глас в тази нощ безродна и нека екне, като в турско време. Къде си, вярна ти любов народна?